балканската премяна. Севлиево е много яко, все едно си в Монако. Севлиево, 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 всичко тук е много добро. Всяка мацка и тежкар, комбинация голям газар. Севлиево, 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 всичко тук е много добро. Всяка мацка и тежкар, комбинация голям газар. Добре дошли в Предбалкана, тук е балканската премяна. Севлиево е много яко, все едно си в Монако. Тиквата ни е емблема, не виждам къде е проблема. А коя ли е шампиона? Това е певицата Симона. Севлиево, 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 всичко тук е много добро. Всяка мацка и тежкар, комбинация голям газар. Севлиево, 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 всичко тук е много добро. Всяка мацка и тежкар,